Както Бони казва, забавен участък. Забавен ли? Но определено. Много е приятно. Да. Да. Има по-усилена работа с ръце, според мен поне. Да. Бони, виждам те на фона на луната. О, значи съм много добре. Ти и луната. Държи ли, бе? Държи. Да. И въжето, и дървените. Котките понякога са вклинват в дървото. Да, усещам ги. Много надолу е, много висока стъпка. В дясно е по-ниско разстоянието. Големи са. Не на ръце, на стъпки. Ама са големи. Ага.